А вие знаете ли, че вашият iPhone може да бъде заключен гласово, ако бъде изтеглен на сила от вашата ръка? Lock screen. Сега ще ви покажа как да настроите своя телефон. Влизате в настройки. Сега влизате тук. Тук търсите Voice Control и влизате вътре. Тук давате тази отметка. И сега вече може да заключвате своят iPhone гласово, стига да изречете правилно Lock Screen. Следвайте ме, лайквайте и споделете как ще се получи нещата при вас.